Здравейте, хора! Здрасти! Малко лаги само, нали? Аз съм Ники. Нали малко лаги? Да. И Коста. Аз съм така. Чакай аз да си пусна пак моите видео. Ей, така се и Ники тук ще пусна да снима 60 дни. Виждам чест. Защо сте ви го намерили? Аз съм завалия човек. Има два честа. Добре. Един е обран и втория е обран. Аз мога да се печа. Мagi, давай. И така, хора, Качих се на коня! това ми е първия клип. Аз пък се качих на коня! Дано да ме харесате и разни скива. Вече е мой! Предлив, майче ми спря панета. А къде ли е Никито? Тук нещо пак стана. А къде ли е Никито? Знам сега, ще видя. Изчакайте, ще се върна след малко. Не знам. Уау. О, виждам чест. Еми аз тръгнах наобратно. Не. Няма интернет? И така ще спра видеото, докато ме намери. И хора, намерихме се. Докато списък Да, продължавам. Съжалявам за лага, но... Какво? Да? Много ми лаги. Не. Това е всеки път, като го забила. Аз не ще всека вечер. И сега от не да Убий кравата с TNT. Убий кравата с TNT, за да вземеш. О, необран чест. Не. Но има яки неща. Ето ти една каска. Ето ти един чантнат меч. Е, там на спална е. И техната ни е забелва. Ето я. Изчакай да демонстрирам моето оръжие.
Най-вероятно. Нали знаеш, че аз обрах чест? За какво ме удари? О, тук има някакъв. Уби ма. Той ме уби. Той е диамантен човек. А, да, аз те гледам теб. Янис, сега ще ти дам нещо, ако мога. Ще ти дам храна. Чакай да видя колко пари имам. Да. Така, хора, ще спра видеото, за да оправя лага. И да, хора, върнах се. Лага леко се оправи, но не успяхме целия. О, човек, обърни се, за теб има 2 честа. Виж напред. Не натам. 2 честа. О, виж, тук има 1 чест. Обърни се наляво. Другото ляво. Ами той на другата страна има 1. От другата страна има още 1. Пак на същото място. Тук. То ти не ме виждаш. Не натам. Нали то чест го обра? Така, напред. Ето за този чест ти говоря. То чест майче беше капан. Какво? Щом като го отвориш, като има едно малко червено, то мен ме уби. Виждаш ли го? То ме уби мен. Не. Ама трябва да имам пари. Аз нямам. Отивай в друга арена, като спуснеш леглото. Пусни си леглото. И хора, това ще е за първото ми видео. Дано да ви е харесало и аре, чао!